Айде дивидендите. Порт, което източиха се ето тези нейлони. Което винаги дава сигнал, че има нещо. В по-големи случаи порт, което излезна, е ето тази водокукла. И второто, което излезна, пък е тази по-малката. Само ела по-близко да ги снимаш. Да. Две кукли. Огоряни, мазани с восък. И човека сам видя за какво става въпрос. Две водокукли, една голяма, една по-малка. Аз за първ път виждам пък такова нещо. Намерил съм две еднакви, по-голяма. Аз предлагам да ги разглобиш и да човек да види какво има вътре. Така, тук ли ще ги разглобяваме или? Тук. Добре. Обаче нямаме нещо на... Добре, както и да е. Така. Първото, което се вижда, може ли по-близко? Първото, което се вижда, восък. Това е горяно. Това е горяно и... Стоп, тук нещо има писано ли? Какво е това? Не. Я дай на гърба. На гърба. На главата. На гърба, гледай, вътре имам рости. Гледай как е разпорен гърба. Ела тук и пусни, снимай, много те моля. Снимай ти. Така. Отварям, мали... Ще отворя хоро главата, да видим дали вътре в нея няма нещо. Ето главата. Така, главата няма нищо, но тук какво се вижда? Ключ! Аз какво казах? Кой излезнаха? Раздясал ли? Не барай. Завърти да покаже на хората. Ето бе, ключ, раздясал. Чудесно, раздясал и то много раздясал. Момент да взема един найлон. Как замирче на мърша? Така. Така, ключ. Как мирише ключ. Конци черни. Вързани на възел. Виж възлите. Косми. Чакай, искам на момичето да покажем. Давай, отделяй и въди. Бял кунец, гледай. Това е фитил от восък. Я дай запалка. Имаш ли румба? Не. После ще такова ми запалка. Още един ключ. Я да видим. Момент. Добре. Ето, магии. Ето момичето казва нещо се случва. Така. Змия. Вътре. Отвори на момичето да покажем. Ще отворим. Чак само да... как мириши... Змия. Да, вижда се. Махни си ръкавицата. Устата гледай. Тя голяма. Обърни към мен да се види това нещо. Това е змията вътре. Добре. Змия. Така. Чакай да видя още нещо има ли. Пръст от гроб. Само внимай нещо да ни разсипиш тук после. Няма. Ето. То голямо бе. Крокодил. Не, крокодил. Гущер. Не, жаба. Не, змия. Отваряй втората да видим какво има в нея. Това е първата. Ще оставя така нещата. Стоп, така. Така.